Рекваме ли? Къде започва ден 2? Това почва при 8 час. Само да им кажем се облекат хубаво, освен. Защото ще дойде някакво. Да имаме 30 минути да изберете най-хубавите си дрехи. Добре, най-хубавите си дрехи за снимка. Да им го напиша ли? Да. Те по-те ще се филмират, цяло мишлят се, гримират. Да. Добре, и какво печели победителя? Нищо. Какво да печели? Това новото ми взил. Електрик и стрим. А в следващия епизод, сега да. Ни кажи как мина първата нощ. Оф, много дълга нощ. Готино беше, дори като сме се тръгнали, състояли до 5 часа. Така че са кисели малко сутринта, защото донесохме кафе, ма сега има и кафе, има и храна. Всичко наред. А ти успя ли да се наспиш? Не, абсолютно. Аз се прибрах в 3 часа, до 3 и половина прехвърлях материал. Сутринта станах в 7 да прехвърлям материал. 3 часа и половина за 70, за 48 часа. Сега ще идва Алекс Богданска и ще им даде задача да се снимат, защото тя е инфлуенсър, те са инфлуенсъри, тя е модел, ще им даде задача да се снимат, да направят най-красивата си снимка и накрая ще ги оцени. Така. И ще участваш ли? Не, аз съм инфлуенсър. Аз съм монтажист. И, как се казва, лоудър. Здравейте, хора! Моята кола отзад треперя. Няма страшно. Аз съм добър шофьор. Какво става? Само, че ще ми изтудим, така трябва да се взема врати и приятна ти е. Как сте, бачката ли? Много добре. Не да спали. Не да спали? Аз спахме малко. Това за гладенто беше избран. И такива неща не са? Няма с не идея. Снимаме. А момичите знае ли сега, че снимате това? Знае, те стоят цял ден така. Така ли? А това момче какво облаква? Това са най-хубавите дрехи. Задачата беше да си облекат най-хубавите дрехи, за да може да им поставиш. Те не знаят, че си ти, но я ще им постави. Аха, а какво трябва да правим сега? Аз си измислям свободно задачата, защото имам нещо ново. Кажи. Първо не знам дали можем да правим реклама на Delta Hill, смисъл... Може, да. Защото идеята ми беше все едно да им кажа, че трябва да представя това място като едно от най-добрите места за живеене, защото се намира в близост до София, но не е в София, дишаш чист въздух. Смисъл, как да не е продукта, да е, нали, защото... Или имате някаква друга идея. В рамките на къщата обаче, няма да излизам. Да. В рамките на къщата, аз смятам, че е възможно. Защото вие какво сте им казали, понеже те се обличат като дискотечно. Казахме им най-хубавите дрехи. Тоест, така както ги сварим, няма да им даваме да се преобличат, нали? Да. За да им стане още по-кофти. Да. Защото сега стая паете на рокля, как ще снимам тук на борчето, не знам. Ще трябва да се опита да се впише в фона. Така че това е най-доброто, така че нямаше да има по-добро от това. Яко. Колко са? 14. Това ще са 15, едно. Сега ще ги съберем на някакво място да са всичките и ти ще влезеш на друго място и ще кажем на... Имаме такива телевизори, където насякъде има съобщения. Ще напишем 15 участник е в къщата. И те, 15 участник е в кухнята, примерно. И ти ще ги чакаш там и... Да. Може ли чака на беседката в двора? Може ли там? Не, без Бога да не е ветилък. Не знам. Ай, може така. Ще ми слагате ли микрофон? Да. Или... Окей. Но е яко бе хора. Когато кажеш... Вие сте с сериозна апаратура. Да. Понавързвахме тук малко километри кабели. Чакайте да си снимам някакви зад кадър неща, да може да си посна като... Мисля, че на това трябва да беше обръчава. Ей, чакайте да настроя хронометъра. 3 минути и нито секунда по... Вече. Може да се поне на 2 групи. На 2 групи по 7. За да не е какафония. Къде? Ще видят какво е и ще си мислят. Не, 2 групи по 7 просто едновременно... Ма какафонията е яко. Да. По-скоро да ги се правиш, кажи това презикация, така. Да. И накрая, имате 3 минути. Аз не им знам имената обаче, ама... Ти, синята рокля. Ела тук. Да, но първоначално наистина то може да си тук, аз съм 15-ти участник, те ще се говорят, знаят с тебе и после слушат това за друго. Тук, да. Ако искаш влез да една 2 минути в роля, като им кажем, че 15-ти участник и чака, да. И питай къде ни е манджата, защото ние между другото сами донесохме храната, те тъпо си да. Кош обядваме. Да, съм гладна, мале, тук ли е храна? Да. А има ли за мене? Питай си леглото, да. Питай къде е твоето легло. Да, те разведат из къщата, да е такова. Много як, добре. Не мога да се намира. Ще ми пери, мога да изслагаш брошка. Здравей, Ели, приятно ми е.
Даже може да не им казваш, че не си участник, може до дупка да ги държим. Да си мислят и може да кажеш, аз влизам с първата мисия, да, която да, ще ми да. Постави аз. Добре. Като 15-ти участник. Хайде. Добре, аз няма да участвам, защото ми е първи ден и съм привилегирована. Топ, идеал. Добре. Супер. Добре. Нещо. Ако си харесаш някой мотор, може да ти подарим. Да, значи аз много обичам оранжев. Кого има най-много оранжев? Ето. За мен. Може би първо да си вземат телефоните, защото те две минути ще ги взимат. Ей, да. Как си. Значи може... Това е класната. Да, сега ще вземете телефоните и след като ги вземете. Да, и ще им обясниш вече. Окей, може да ми сложите. Ето го на под тентата. Да. А ти що така се забави? Весело, приятно ми е. Иначе му столпа. Няма гейн, но... Ще намажи филия с лютеница, гледай. Платика. Аз съм Ицака и съм в този гараж. Мисля, че операторите заслужават бейбчета. Хайде замисли. Хората, сега гледахме всички видеа, които са направили участниците. Аз съм много впечатлена, между другото. Всеки си има собствен почерк и говори по свой собствен начин на аудиторията си, което е много важно. Защото пък ако всички се препокриваме и сме идентични като начин на изглеждане, като външен вид, като изказ. Така че да, ще ми бъде трудно да избера. Имам си фаворитите, но ще се съветвам сега с Павката и Цак. Добре, стане, да видим. Персиан и Ивката, като имаш. Да, много са готини. Даже верно ми се прииска да се поседа малко по тях. Диду, Леонора, Вероника, Тон. Тук съм ги записала. Бед бой. Как се казва това момче? Георги. Виждам те такова. Така ли, пита Ханджи как се казва. Тя вика, май бед бой, не знам. Много са сладки всички. Митко е много готин. Митко много готино се изрази, много близко до хората, като изказване. По-скоро трябва да видим това, което ще работи за максимален брой аудитория, а не за мен, нали, кой на мен би ми харесал. На Анджела сигурно, защото и отстрани погледното тя беше много смешна. Обикаля стара рокля тук до ПП и обяснява за това. Това продаваемо ли е? Аз мисля, че не е окей това, по принцип. Не, сериозно. Да, услуга някаква. Да, за ентертеймент, за парти, новия клуб отваря врати, заповядайте, ще се кефиме там, ще си правим парти тук на верандичката, коктейли, не знам си какво. Направо отивам с нея. Няма да питам. Така, тръгвам. Кумбата готин, Алекс Гърдева и тя сладичка. Значи... Ти няма да кажеш нищо въобще за никой. Да, се... Той беше гаден. Гаден? Ами, честно казвам, Габи беше мудна и момичето Елеонора, да. С хубавото гримиране. Да, те двете бяха най-вяли някакси в изказа. Да. Тук сме... Срам ли ги беше? Не знам каква беше точно причината, но те ми отпадат. Значи, трием ги. Да не ми се убедите, момичета, извиняйте много аз. Нищо лошо, просто спрямо задачата. Казано съм за Митко или за Веселка. Ами, чай сега. Можем ли вътрешно гласуване да ги накараме и те да си един за друг? Да. Може всичките там 14 да... Кой е за Митко, кой е за... Искате ли да отличим 4-ма, за да не е за всички? Аз да отлича 4-ма, а спрямо техните гласове да се избере единия. Да. Айде, за да не лежи изцяло на мене. Добре. Ивка каза това, че ще напълните с деца, нали? Да, тя пък много добре го беше монтирала за много кратко време. Да, значи Ивка остава. Ивка, Веселка, Митко и четвъртия. Кумбата как беше? Кумбата е такъв шеговит, нали? Той ще работи от към гледания, защото... Да, не мога гледа. Да. Значи кумбата и Митко, и Веселка, и... И Ивка. Ивка. Значи между Ивка и Вероника? Ивка, добре, айде.
Значи това са четиримата фаворити. Ивка, Веселка, Митко и Кумбата. Две жени и два мъже. Да видим кой ще е номер едно. Ще ги накараме да гласуват за себе си. За... помежду си, не за себе си. Няма право да, да пускат глас за себе си. Директно влизам и почваме ли трябва да настроят камера? Те си там. Павка, според тебе, кой трябва да спечели? Кой трябва да спечели? Да. Всички сме си губеняти, няма значение. За мен хай с катарачите. Катарачите. А според вас, кой трябва да спечели? Според мен е, тук всички са победители, понеже имат уникален шанс да живеят в този лукс, който така или иначе никога... Ето виж, и това не може да избезнеш. Трябва да спечели най-добрия, който беше... Добре, супер, ти? Аз трябва да спечели. Така е. Кой печели днес? Габи печели, понеже да си храна. Yeah, много благодаря. Много ли? А какво печели? Печели втората смяна, нощна, нощна и сутрешната. Значи трябва 3:30-4 да се прибере, да легне, да подпусне малко колко ли 20-30 минути и да тръгва пак към София за първа смяна. Той може ти в колата. Нина, ето, победи Ивка. Мисля, че справедливо победи. Много ме е страх така да не нараня чувствата на някой, обаче пък и за мен никой не е. Всички са обидени вече. Да, всички са обидени, почнем да е. Сега ще ме блокират, сигурно съм блокирали вече в Инстаграм, я да ви дам. Няма телефони, иначе. Няма телефони, да. Е, добре хора. Реди ли съм? Да. Супер, много ми харесва. Наистина сте супер отговорни като работа. Аз не очаквах такова нещо, вау. Това ни поздравява, е. Да, защото е за YouTube. Да. И все още дори аз, човек, с който се занимава с това, не очаква да стои такова нещо за YouTube, защото това е телевизия. Кой правите вие? Чухте ли? BTV. Да. Да, това е телевизия, право. На много високо ниво. Хайде, банда. Чао. Много успех на вас. Може ли чанта да дадеш? Да, подадеш. Супер. Айде! Чао, банда! А, не, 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 не,